Всеки ти казва да започнеш бизнес докато си млад, да рискуваш и да гониш мечтите си, но никой не ти казва как това може да те пречупи отвътре. Стресът, съмнението и самотата. Желанието да станеш богат може да съсипе психиката ти. В това видео не се опитвам да ти попреча да имаш такава цел, а просто да разбереш, че има и друга страна на това да започнеш бизнес и да искаш да си богат докато си млад. Едно от първите неща, за които никой не говори, е стресът. В началото бизнесът изглежда интересен и дори забавен, ако започнеш с приятели. Но с времето идват и проблемите. Клиенти, провалени проекти и финансови кризи. И изведнъж това, което ти е мотивирало, се превръща в кошмар, който не ти дава да спиш нощем. По едно време спях по 3 часа в продължение на 2 седмици, само защото един ми бизнес щеше да се провали. Стресът е чувството, което те изяжда отвътре. Или по-просто казано, стресът е чувството, че ситуацията е по-голяма от твоите възможности. Усещането, че времето, ресурсите или уменията ти не стигат. Често идва с напрежение в тялото, сърцебиене, разтревоженост и много други проблеми. Опитай се колко се може повече да не се притесняваш за нещата, които са извън твоя контрол и да се фокусираш върху тези, които са. Следващо нещо, което никой не ти казва, е самотата. Когато се занимаваш с твои проекти, много от твоите приятели и познати ще се отдръпнат от теб, защото ти не прекарваш време с тях и това е нормално. След това ти ще искаш да имаш по-успешни приятели, които да те разбират. Проблема е, че ти ще си в период от живота, в който ще си много по-добър от миналите ти приятели, но не е достатъчно, за да имаш приятелства с по-успешни хора. Така ти ще бъдеш постоянно сам. Но това е напълно нормално, тъй като ще трябва да управляваш правилно времето си, за да може да работиш по целите си. Искам да разбереш, че когато дойде този момент в живота ти, това е нормално, защото всички преминават през такъв период на самота. Следващо нещо, за което никой не ти говори, е съмнението в себе си. Има един цитат, който може би си чувал. Успешните хора вършат много и се чувстват така, сякаш нищо не са направили. Мързеливите не вършат нищо и се чувстват така, сякаш са направили много. Ще има много моменти, в които ще се чувстваш така, сякаш нищо не си направил, но в действителност се свърши много работа. Дори има моменти, в които в продължение на седмици и дори месеци няма да имаш абсолютно никакво развитие и това също е нормално. Проблема е, че това ще те накара да се съмняваш още повече в себе си и в твоите умения. Запомни тази история. Китайският бамбук е едно от най-удивителните растения. Когато посадиш семето, трябва да го поливаш и да се грижиш за него всеки ден. Първата година нищо не се случва. Втората година пак нищо. Третата година отново нищо. Четвъртата година още нищо. И петата година бамбука изведнъж започва да расте. И само за 6 седмици израства до 27 метра височина. Истината е, че през тези години, когато нищо не се е виждало над земята, бамбука е растял отдолу и е изграждал големи основи. Той се е подготвял за бързия си растеж. Каква е поуката? Ти също можеш да работиш дълго време и да не видиш резултати. Но ако продължиш, в един момент успеха ще изкочи толкова бързо, че ще изненадаш всички, включително себе си. Така че трябва да вярваш в себе си, без да се съмняваш, дори да нямаш никакви резултати. Помни, че сегашното ти положение не трябва да определя твоето бъдеще. Следващото нещо е здраве. Когато гониш такива големи цели, ти забравяш за най-важното, което е здраве. Ако не се наспиваш добре, ако не ядеш хубава храна и не тренираш, ти застрашаваш твоето здраве. Запомни, че ако имаш 99 проблема и имаш проблем с здравето, ти имаш един проблем и това е здравето ти. Така че поставяй здравето си на първо място, защото ако стане нещо с теб, парите няма да се струват след това. Храната също е от голямо значение. Ако по цял ден ядеш вредна храна, пълна с въглехидрати, мозъкът ти няма да функционира правилно. Как очакваш постоянно да имаш идеи и да можеш да решаваш проблеми, когато не можеш да мислиш добре? И последно, не се страхувай от провала. Ще има моменти, в които ще се чувстваш като пълен неуспех и това е част от пътя. Повярвай ми, всички успешни хора са претърпели провали. Никога не се съмнявай в себе си, защото провалите не те определят. Те са само стъпки към успеха. Не се страхувай да паднеш, защото е по-важно да можеш да се изправиш след това. Това, което прави успешният човек, не е липсата на провали, а фокуса и упоритостта да решаваш проблеми и да не се отказваш, когато всичко се обърква. В крайна сметка успехът не е нещо, което се постига за една нощ. Грижата за психическото и физическото ти здраве е основата, върху която ще градиш всичко останало. Но ако успееш да балансираш здраве и бизнес, ще постигнеш истински успех. Тези неща не трябва да те спират от целта ти. Просто исках да споделя и другата страна на това да имаш бизнес и да искаш да забогатееш на млада възраст. Имам едно специално предложение за теб. Ако искаш да започнеш бизнес с продажбата на дигитални продукти, прегледай моята програма. Линк за нея в описанието на видеото. Ако си получил стойност и ти е харесало това видео, абонирай се, за да получаваш подобно съдържание.